Другата му страна как би изглеждал? Айде сега тя по другата страна. Не, хора, въображение, как би изглеждал? От другата страна, сега от топода от другата страна. Как би изглеждал в една чиния? Това може да ни го покаже един шеф-готвач. Шеф Манчев, защото предстои нашето първо видео с популярният готвач шеф Манчев, който и ние, и зрителите сме го виждали най-вече в кулинарното реалити «Кошмари в кухнята». Така че и черешката. И черешката също. Да. Така че той ще говори за новият сезон на предаването, както и ще ни даде решение, ако пресолим манджата, как да излезем от тази ситуация. Но не като добавяме картофи, зеленчуци и така нататък, а нещо много по-креативно като решение. Мед. Ще видим, той ще ни каже. Приключиха снимките на «Кошмари в кухнята». Съвсем скоро ще успеем да го гледаме и по телевизията. Какво да очакваме този сезон? Този сезон е много интересен, много драматичен, с изключително много интересни герои. Хора, които наистина имат кошмари, но от друга страна пък имат и смелост да се покажат. Защо? Защото ситуацията в момента не е добра. Пандемията ни залива от всякъде, но от друга страна хората все пак продължават да работят, ентусиазирани са и искаха много да им помогнем, а ние това направихме. Докато работиш по «Кошмари в кухнята», ти се срещаш с много хора, ставаш свидетел на много житейски истории. Има ли такава история, която те е докоснала и е по-лична за теб? И те всички истории са лични, истории, които наистина лично мен ме докосват. Наскоро имахме един участник, който беше с хемодиализа, но пък от друга страна мечтаеше, искаше да промени ресторант, искаше да, да стане все по-добър и по-добър. Така че историите винаги са различни, историите винаги са драматични, но пък хората са хора, които, пак казвам, имат смелост, искат да се покажат, искат да се развиват, искат да научат нещо от мен ново в ресторантьорството, за да може да върват напред, така както и аз вървя. Освен консултант в ресторантьорския бизнес, ти си полупсихолог. Питат ли те за лични съвети тези хора? Да, със сигурност. Много от тях минаваме и през лични драми, през неща, които те са изживяли, през неща, които са им се случили в разделите им, в създаването на бизнес, създаването на ресторантите, създаването на семействата им и обратно. Така че със сигурност и това се случва в «Кошмари в кухнята». «Кошмари в кухнята» е изключителен феномен. Страхотно предаване. Защо? Защото показваме през ресторанта личните истории на хората, а те са много различни. В личен план случвало ли ти се да пресолиш манджата и как реагираш след това, как постъпваш? Винаги човек пресолява манджата в личен план. Нормално е. Живи хора сме, но от друга страна компромиса винаги те кара да вървиш напред. Защо? Защото когато нещо си направил, нещо се чувстваш виновен, е хубаво и да се извиниш. Това е много важно нещо. Извинението е половин грях. Но от друга страна винаги трябва да осъзнаваме, че човек, когато сбърка, трябва да се извини. Така че аз като пресола манджата, винаги след това се извинявам. Знам, че си голям фен на авокадото. Ще се превърне ли то в национален плод? Аз съм фен на авокадото. Аз не съм казал никога, че не харесвам авокадо. Авокадото е интересен продукт. Аз също го използвам в менюто, но от друга страна, това стана нарицание, защото в черешката на тортата от 1200 епизода съм гледал 800 пъти как се прави гуакамоле. Наистина, до тук ми е дошло това авокадо, но пък от друга страна хората имат право да правят каквото искат, така че по-малко авокадо, повече сърце и душа в това, което правим. Кой готви вкъщи на шеф Манчев? Вкъщи готви моята любима, така че тя се справя с готвенето, но пък по някой път и аз гледам да изненадам и децата си, и нея с нещо интересно, с нещо вкусно. Въпрос е на тенис. Топката трябва винаги да се подава. Един път е, един път аз, един път е. Така че да има партньорство, което да наистина да ни кара да се чувстваме добре. Със сигурност неговата любима не му готви гуакамоле. Явно. Не знам, но ако получава критиките, които получават участниците в черешката, аз няма да му сготвя повече от един път. Ама аз пък не знам защо така. Това, че, примерно, аз ако обичам много авокадо и те преди мен са направили 800 човека с авокадо, сега що пък аз пък да не направя? Дому е... Това не е един и същи ресторант, това са 800 различни ресторанта. Ема в края на краищата шефа е... От друга страна и тук песа, като тръгне някаква
мода, това авокадо, аз им чувство, че го правят едва ли не да бъдат в тренда. Да, в тренда на готвенето. А между другото, авокадото, което е изключително полезно, създава много големи проблеми на хората там, където го отглеждат. Главно в Чили, в Мексико, защото то изисква изключително много вода. И там големите корпорации владеят водните ресурси. И дори в Мексико има данък, с който облагат обикновени малки производители, които отглеждат авокадо и дори ги наказват, ако не си плащат данък. Така че това е кърваво авокадо. Кърво диамант Лео Дикаприо, нова част, кърво авокадо, пак Лео Дикаприо. Аз понеже не обичам авокадо и затова така говоря. Аз много обичам, ако си купите по-твърдо, по-зелено авокадо, сложете го до банани и го изчакайте. И така ли озарява? Да. Какво по принцип не се откъсва меко, то винаги озарява след това, след това омеква. Колко банана? Ами мисля, че за две авокадо са достатъчно 12 банана, значи за едно 6. 6, добре. Добра сметка. Те се комуникират някак си авокадото и банана и банана. Не, по някакъв начин явно... Разказвате спомени от Африка. Да, по принцип банана отделя едни газове и затова не е хубаво да се оставя до други плодове. Може да пробвате, ако го ставите до портокали и ябълки. Авокадото явно действа. Да. И какво предаване? Озаряващо да е. И неща научаваш. Но да се върнем към една по-сериозна тема. Как са казали, човешко е да се греши, Дарине. Да, така е. Мъдрите хора са го казали. Така е. Признай си. Да, бе, така е. Аз съм си абсолютно нормален човек. И той... Грешка до грешка. Да, но важното е, че е умението да казваш, че си сгрешил, което все по-често се среща, което ме радва. Някои хора обаче са и много горделиви и не го споделят. Аз имам такива в моето обкръжение, които каквото и да направите, никога не са виновни. Винаги околните нали, грешат, той е винаги прав. Така че смятам, че до известна степен трябва и да се съобразяваме. И това е въпрос на его, според мен. И тази гордост и его да го потъпваме. Да, някак си понякога трябва да поставяме егото малко на по-заден план. Защото в случая това е точно его. Аз никога не мога да сбъркам, аз съм безгрешен. Не, различни са нещата, ако го твърдиш. Аз съм прав и отстояваш това. И съвсем друго е, когато съзнаваш, че си изгрешил и някак си не можеш да си отвориш устата и да кажеш, абе, тъпо постъпих или сгреших, съжалявам. Различни са нещата. Това е така, обаче аз го възприемам малко по-широко това с пресоляването на манджата. Не, разбира се, в кухнята, в този смисъл, в който и той говори. В смисъл, когато в един спор, в един диалог с някой човек си бил по-остър, по-груб, лепнал си квалификации, изобщо си изпуснал нервите. Да, за това трябва да се извиниш, защото има начин да кажеш нещата по друг начин, но твърде често ти казваш и истини. И аз в такива ситуации казвам, съжалявам, извинявам ти се за тона, но това, което казах, е истина. Ма не, защото пък от друга страна, винаги трябва да се извиняваш за всичко, което казваш. А не за всичко, а понякога казваш истина, но трябва да внимаваш. За какво се извиняваш тогава, като е... Ако си бил по-груп, ако ти си изпуснеш нервите. Аз съм на мнение, че извинение като това... Абе, извинявай, ама! Нали, да си какво? Не е много извинение, но това, което ти казваш, е друго. Просто ти отстояваш позицията си, но съжаляваш, примерно, за тона, който си използвал. Защото тона и интонацията си изключително важни. Но иначе извинение, типични такива... Извинявай, ама пък ти това по-добре въобще не се извинявай, нали? Да, така е. И е важно това за тона да го направиш веднага. Аз съм от хората, които като избухнат, на максимум до 5 минути съм се извинил. Има такива, които един месец по-късно се сещат. Да, се извини, което... да е направено на време, абсолютно си прав. Той зависи от човека. Сега има някои, които в момента по никакъв начин не могат да приемат, че не са били прави. И минавайки едно известно време, тогава поглеждайки нещата от един друг ъгъл, разбира, че е така. Да, ама понякога пък се изисква повишаване на тона, защото правиш забележка на някой за неправилна постъпка. Миличко така, бе, Крисинка, там нещо, мило мое, не направи като хората. Криси, не направи, най-накрая то не взима никакви мерки, защото ти повдигна темата. И ти не взимаш никакви мерки за това. А, добре, не съм го направил. Кой най-накрая каже, бе, Криси, айде вземи се в ръце. И ти се степваш и кажеш, абе, той майче е прав. Точно така. Ти оставаш ли бакшиш, да те питам? Оставам. Обаче с такова свито сърце, брат, те така. Ама, айде, нана! Ами това е темата след Майлиските удар, Тодоров и Смилица. Трябва ли да оставаме бакшиш или не? Зависи.